Този вълк замислил е игра опасна, дали да взема да го проследя или козата да предупредя. Ще я предупредя и то веднага, не глупости, това не ме засяга. В чужди работи не се меси и сам веля да си не си търси. Таз работа е мътна и неясна, този вълк замислил е игра опасна. Да го издам, отде пък накъде? Вместо козата мен ще изяде.